кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. И тази година община Сандански ще организира коледен благотворителен базар. Средствата от него ще отидат за благотворителна кауза, като тази година тя ще е насочена към учениците, които през следващата календарна година ще бъдат абитуренти. Повече за пазара пред нас разказа пиарът на община Сандански Албена Богаринова. Тази година доброто ни обединява и организираме традиционният вече коледен благотворителен базар на площад България, в който така всяка година се включват много активно всички училища, всички детски градини, социални услуги, центровете в община Сандански. Много им благодарим, тъй като показват, че в навечерието така на коледните празници всички отваряме сърцата си в името на една кауза, която и тази година ни обединява, и очакваме наистина да се съберат доста средства, с които да помогнем на зрелостници от община Сандански, които са така в тежко социално положение и които ще могат да направят своите абитуриентски балове красиви и мечтани от тях. Всички училища ли ще вземат участие тази година? Да, вече са заявили участие абсолютно всички училища, и средни, и основни, всички детски градини, социални услуги от община Сандански, центрове от община Сандански, така че наистина им благодарим. Кога ще се състои базара? Той ще се състои утре на 16 декември от 16:30 на площад България. Каним всички да дойдат и да станат част от доброто. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.